Добро утро! Сега отиваме в град Славяново. Намира се близо до Плевен. Вчера няколко снимки от един фейсбук пост обиколиха мрежата. Над 50 000 души са се възмутили и с гняв и омерзение са коментирали разказа на Георги, който е внук на пострадалия човек, чието снимки ви показваме от сутринта. Той разказва как дядо му е бил брутално пребит от крадец-рецидивист за 120 лева. По-късно мъжът е бил заловен от полицията. 36 годишен, добре познат. Това какво означава, че многократно и да го задържат, няма никаква гаранция какво се случва там наследне, че има наказание, че има справедливост, че има правосъдие, че има сигурност за всички онези възрастни хора в цялата страна, на които им се надпреварваха един през друг по време на кампании. Политиците обясняват как ще има сигурност за техните населени места, как ще има повече полиция, как ще има върховенство, може би, на закона. Мартин Георгиев ще включим, за да разкаже конкретно тази история. Една от стотиците подобни истории, някои от тях намират и медиен излъз. Здравей, Мартине! Здравейте! Добро утро от къщата, където се случил грабежа, където 82 годишният Георги Вачев е бил пребит, след като е бил обран. Георги Вачев, неговия внук, неговия син Георги, Гергана Вачева е тук също, да ни разкажат повече. Кога точно се случи и какво се случи? Здравейте, здравейте на зрителите на Нова телевизия. Значи, към 1 часа през нощта, лицето, нали, е нахуло тук в къщата и опитало се да влезе, при което дядо ми е излезнал. Заборичкали се тук и оттам нататък вече... Той ме е хвърлил 120 лева. Да, но е имало побой преди това. Хвърлил си портмонето с 120 лева в него, с единствената си идея да човека да се махне и да се спаси, нали, дядо ми да си спаси живота, защото това вече е било на живот и смърт. Имало е сбиване между двамата, така ли? Да, да, и то смисъл сериозно сбиване. Мисля, дядо ми е със сериозни контузии по главата. Как и той сега? Ами в момента се възстановява в болница в Плевене. Добре, смисъл колкото мога да е добре човек с чупена скула и с наранявания по цялото тяло. Смисъл... Първи път ли се случва това нещо? Ами не. Същия разбрахме, че няколко пъти е идвал. Специално дядо ли за първи път ли се случва не, да не, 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 не. Не за първи път. Има пускани жалби в полицията. Какво правите тук? Вие сте негови си? Побоя е за пръв път. Никога до сега не е имал такъв групин. Но е ограбван. От служителите на реда разбрахме, че той е криминално проявен абсолютно за същото деяние или лежал в затвора. Нямам представа къде, може в Плевен, не знам. Но баща ми го вика няколко пъти да му помага тук доколкото може. А той го е познавал? Да, той го познава. Той даже вечерта, когато се опитва да влезе, той го осветява и го познава. Лицето избягва, след около 10-15 минути се връща и наново се опитва да влезе. Тогава баща ми излиза и тук става инцидента точно там пред вратата. И нанася му побой, сериозен, контузия, рана в главата, ръката. Чаквате ли ви такъв отзвук? 50 000 споделения в социалните мрежи, над 14 000 коментара. Ами... Сега не съм очаквал, нали, чак такова нещо. Като цяло искам първо да, нали, да благодаря на всички хора, които по някакъв начин станаха съпричастни към това нещо. Моята единствена идея и цел това да го пусна в интернет беше и е да достигне до максимално много хора. И този път искрено се надявам човека, който е виновен за това деяние, да си получи заслуженото, нали, от... От съда, нали? Смисъл, тук ние живеем в нормална държава, има правила. Вие сте спортист човек, тренирате боен спорт. Да. Идва ли ви да вземете закона в ваши ръце? Пак казвам, ние живеем в държава, в която има закони и мисля, че тези закони са за всички, те трябва да се спазват. И... Това апелират. Да. Да се намеси точно в този момент, защото тук е много важно да се каже, именно поради тази причина, след многократните нападки, които вероятно са абсолютно очаквани. Това не е поредния изкуствено създаден проблем за някакво разделение между
съответно етносите. Държа да го подчертая, защото единствената идея и цел на семейството ни да се обърнем и към вас и да подходим по този начин е да има наистина едно адекватно реагиране от съответните служби. Всички хора по някакъв начин да отворим очите си за това докъде стигаме всъщност. Колко липса вече човещината, самото отношение един към друг. И държа да подчертая, че както аз, така и всички хора близки до мен от семейството ми, нямаме абсолютно нищо против спрямо различието между хора, религии, етноси и прочие, което е абсолютно доказуемо с факта, че ние общуваме и живеем с тях. Разбрах ли, факт е, че са се познавали. Добре, това село, този град, извинявайте, тази местност страни се охранява и околните села от охранителна фирма. Владимир Пов е нейн представител. Често ли се сблъсквате с подобни моменти и какво правите вие? Наймат ли ви повече хора, за да си гарантират безопасността в този край на България? Здравейте на вас и на зрителите на Нова телевизия. Ние охраняваме цялото землище на Славяново, както и част от къщите на Славяново са под сигнално-охранителна техника при нас. В случая, който се е случил предната нощ, тази къща не се охранява при нас и ето, че се е случил този инцидент. Съответно, човека ни потърси още вчера, ние се срещнахме с него, след което ние даже ще започнем да охраняваме и тази къща. Колко пъти се задействат охранителните системи на делнощи? То понякога има и фалшиви сигнали, които може, примерно, животни да преминат и така нататък, но ние сме длъжни винаги да отреагираме. За реалните говорим? За реалните има... Когато специално е нашата охранителна фирма, по-рядко се случват. Но общо взето си има набези постоянно на къщи, които не се охраняват. От какво естество са набезите? Самотни кражби, стари хора? Кражби, ако просто и вътре са и възрастните хора, те понасти побой, както случай се случило. Често ли? Често, да. И не само в това село, в град Славяново, но така също и в съседните села и селата, които по принцип ние охраняваме. Добре, вие познавате ли това лице специално или някаква общност? Наблюдавате ли ги? Защо сте охранителна фирма? Нямате правомощие да ги задържате. Какво правите, ако го хванете на терен? Когато го хванем на самия терен, първата ни работа е да уведомим полицията. Ние работим успоредно с тях, уведомяваме ги, съответно идват, предаваме ги с приемо-предавателен протокол и те вече оттам нататък си вършат техните си действия. Да се обърна отново към вас. Има ли страх в град Славяново и в околните села? Според вас, вие казахте, че сте от Козлодуй. Да. Ами, не мога да кажа, нали, дали има страх. Факта, че потърсихме няколко хора от селото да дойдат, нали, да кажат своите притеснения спрямо тия проблеми. Те отказаха да говорят пред камера. Това за мен ме навежда на мисълта, че хората се притесняват. Какво правите с този възрастен човек, който е пострадал, вашия баща, от тук нататък? Ами физическата болка най-вероятно ще отмине. Месеци нямам представа. Месец, два, три да речем. Обаче остава психическата, т.е. стрес, който... За неговата сигурност, как ще се погрижи? Как ще спи спокойно. И идеята ни е, нали, да се обърнем към медии, към всички, които могат да помогнат, за да си получи това лице заслуженото наказание. Не дай си Боже, след месец-два да се окаже, че е невинен и си дой, той живее през някои къщи тук до нас. Аз не мога да се представя, примерно, баща ми като разбере как ще спи изобщо. Той е задържан за 72 часа, да. Рецидиви си, най-вероятно ще бъде поискана неговата мярка, постоянно задържан по стража. Въпроси, колеги, имате? Ами да, питай ги твоите събеседници, след като въпросният нападател е добре познат с престъпната си биография, след като е осъждан, бил е в затвора, майче казахте за същото, за грабеж, как си обясняват липсата на респект, на това да се поправиш след затвора? Много меки ли са наказанията или... как ви кажа, неефективни или просто е дошъл момент, в който разчитаме само на частни охранителни фирми да ни охраняват къщите. Разбирам, че добре процъфтява по неволя и това паралелно МВР в държавата да стане с частна фирма. Но той пак ще нападне, пак ще ги е страх тези хора, да, доколкото разбираме, ако излезе на свобода. Да, това казвате, но кажете, за вас адекватно ли е наказанието? Той е бил рецидивист. Осъждан, бил е в затвора, пуснат. Значи, вижте, точно с тази идея пуснах поста във Фейсбук, за да
за да не се случва пак така, то човек да е навън. Неговото място е в затвора. Надявам се, чрез това всичкото популяризиране на този случай, органите на реда да вземат своите мерки и и то човек да бъде в затвора, където му е мястото. Нали? Предстои да видим как ще се развие този случай, чисто процесуално. Прокуратурата какво обвинение ще повдигне и дали ще му поиска мярка задържане по стража. Последно, защото не разбрах добре. Този човек водил ли се някъде на работа или просто е помагал на различни възрастни хора, които в последствие пребивал и убивал, както в конкретния случай, и така си изкарал прехраната? Да. Само да уточним, този човек, доколкото го познавате, води ли се на работа някъде или ходи да помага само на хората? Нямам представа, аз не ги познавам. Идвам колкото да се видя с баща ми. Обичаен заподозрен ли е в града? Казах съседи, че той се настанява в различни краища на Славяново, като търси самотни хора. Бил е предлагал преди известно време на по-възрастен човек, около 90 години, да го гледа чрез приписване на къща. След това го е изоставил. Човек е влязъл в болница, той се самонастанил в неговата къща и органите на реда, полицаите казаха, че с 300 зора са успели да го изгонят оттам. Явно действа абсолютно умишлено и върши ги тия неща. С това е рецидив. Да, след като веднъж го е правил, нямам представа колко години е лежал, нали? Те казаха абсолютно същия случай, обир, грабеж и побой. Кога е било, просто нямам данни. Предстои да разберем дали ще се просуне тази практика след тази публичност, която се доби имало по този случай. Мартине, благодарим ти. Както разбирам и пореден пример за процъфтяване на охранителния бизнес. Вече на такива включвания и МВР няма смисъл да каним. Те в случая са го задържали, но доколкото разбираме и тяхната реакция, че правят едно и също, накрая резултат реален, в крайна сметка няма. Освен това, че ще има пореден абонат към фирмата за охрана. Тая къща не се. Паралелно МВР си имаме, вървим към паралелна държава. Освен това няма риск да умреш от бедност, защото преди това може да се случи да умреш от страх. Ако живееш в такова малко населено място, с хора, които имат бизнес, възрастни хора, които да обират и пребиват. И с това да се изхранват с години.